От началото на 2019 предприятието е заседило 41 000 фиданки цер, като залесяването вече трета година се извършва в землището на село Киченица, където са определени за попълване с дръвчета 112 декара. Мястото, където днес се извърши залесяване, е с площ 14 декара. Според изискванията се засаждат маломерни фиданки, доставени от горски разсадници. Намираме се в отдел 162 под отдел Б, където ще извършим символично подпомагане на естественото възобновяване. Общо залесената площ тази година е 41 декара. Приключихме с залесяването. Това е последното, което трябва да привършим. Така че да можем наистина да се погрижим за възобновяването на нашата гора. В акцията по залесяване се включиха и кмета на общината доктор Валентин Василев, председателя на Общинския съвет Надежда Радославова и заместник кмета Ердинч Хасанов. Тази година виждате, че доста по-рано почнаха нещата. Времето позволява. Миналата година се спомните, че бяха много дъждовни дните и не е удачно, не е удобно и почти невъзможно да се добиват дървета. Да не говорим, нали, че разходите, които евентуалните, които бихме направили при развалянето на горските пътища и след това ремонт им са доста като парични средства. Много нарушения са установени от общинското предприятие от началото на годината до сега. Оказва се обаче, че извършителите се отървават без санкции, тъй като престъпленията били маловажни. В началото на 2019 година установявахме много нарушения в горите, в резултат на което сме пуснали сигнали до полицията и са образувани досъдебни производства. Съставяме актове за административни нарушения и търсим нарушителите съответно да си платят глобите. Лошото е, което мога да кажа и да заявя, че когато стигне до прокуратура, конфискуваните дърва и коли се оказва, че са маловажни нарушения и не санкционират нарушителите. Затова малко ние сме безсилни в това направление. Трябва да има по-крути мерки за тези нарушители. Реалните очаквания за добив на дървесина през тази година са 36 000 кубика, като за населението са предназначени 24 000.